Здравейте, приятели! Аз съм Станислав Вълков. Анди Студио продължава така, че най-яките видеа на света. И в момента Анди се е подстригал човек. Да, бе, знам, бе. Да. Някак си е по-яко. И искам да ви кажа, че мен някак си ми махнаха канала, сега не знам що, но аз продължавам да качвам видеа. Той е най-якия кавър, бе. На песента на Муфаса. Много ясно, той ми е любимия ютубър все пак. Но наистина не те лъжно. И тук в Стоми студио, нали, да, в канала. Така че продължавам да си снимам. Спрях, пак ви казвам, спрях. Ти имаш нов канал, бе. Продължаваш. Да, знам. Продължавам, защото YouTube ми махна канала с една дума. Така че да. И да, надявам се пак да си върнем абонатите. Ако стигнем първите 40. Така че за първата една седмица, ако можем да стигнем първите 40 абонати, ще е много радостен, много благодарен, щастлив. Така че да, това е от мен и